Harbi autист Брат, млъкни! влизай. Между другото, аз казах ли ти, че изкарах от казиното половин милион и ги изгубих после. Браво, крадец, браво! Ти въртял ли си днес? Не. Добре, айде аз първи ще въртя, за да ти взема късмета. Какво ще ми се падне? Количка? Сега ще се падне RP, аз ти казвам. RP, RP. Ето е, виж как познам. Мале, какъв ще ти завъртя? Мале! Айде сега, какво да си пожелая за себе си? Мистери. За тебе ще ти пожелая дрехи. Мистери, а така. Давай, давай, давай. Не мистери. Yes. Дрехи. Защото ти ще ако ти ги запаля. Падне, ако ми се падне тая кола, ще я подам пред тебе. Мистери! Брат! Не! Не! What? Не! Крадеца днес е ходил на църква, това не е реално! Добре, добре! Бе! Надухте ми главата! Вау! Това прилича на Осирис! Мега е бързото и мега якото. Гей са. Мисля, че това е топ 3 най-бързи коли. Отвътре обаче не изглежда добре, поне на мен не ми харесва. Аз само външния вид гледам, така че... Колата ли ми подаряваш? Мерси, мерси! Мисли кликнах със еф... Дай ми я, дай ми я, дай ми я, дай ми я. Аха. Типа си направя така, че да не мога да я карам, гад! Приготвих RPG-то между другото. Ами давай, давай! Искаш да сега, бе? Ами... Ау! Това заболя. Как ме уби, бе? Аз мисля, че ме стрелят ченгетата и бягам. 20 хиляди! Окей. Толкова ли ти струва поправката? 20 хиляди! Вау! Та кола няма да е докосна до водата. Не! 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 Не дей, крадец, не е лошо! Добре, измъкнах се. Сам си губиш. Сигурен ли си, че ако не дойдеш до 5 секунди, ще изядеш стики бомба. Айде, айде, съгласен съм. Едно, две... Айде, де! Цифрите ли не знаеш? Какво стана? Защо спря до 2? Тук имам някакви болчета, ще си... А, пирон намерих! Ще го забия лате в монитора. Защо? Защото ме дразни, не знам. Трябва да щупа нещо. Айде бе, пичове бе! Защо не вичаш пичове, брат? Добре, айде бе, здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен са Крадеца и Монстъра и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще гледате тунинг предизвикателство. По доста време не сме правили такова нещо, а вие имате огромно желание да гледате тунинг предизвикателство и за това днес ще го направим. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още такива клипове, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, да започваме. Днес ще имаме едно доста интересно правило, за което те двамата все още не знаят. А не. А не. Крадец. Така, мили мои дружки, няма да имаме 5 минути. И също така няма да използваме други автомобили за намирането на този, който ще тунинговаме. Знаете ли защо? Защото имаме право да използваме само коли, намиращи се в ето този паркинг. Брат, този паркинг тук. Нали знаеш, че може би има една спалната се кола в паркинга? Ами... Кой е превари, той взима. Я да видим сега. Добре. Той нещо спря. А, не успях да те ударя. А, няма да го кажа. Айде да спрете и да се върнете малко, да почне леко от начало, защото майка ми реши да влезе. Еми, джиджи. Не, ще има коли, спокойно, не се притеснявайте. Да, за мен ще ми остане сигурно някоя юги. То само на последния етаж ще има коли? Не, няма, не се спомват почти никакви коли в гаражите.
Видях една. Добре. А, така, взимай този. Брат, та казах йоги и ми се падна йоги. What? What? Играта ми крашна. Човек, не, какво се случи, бе? Чакай, ще ти помогна, ще ти помогна. Виж, чакай, чакай, чакай! Ти виждаш ли какво стана? Да, знам и на мен ми се случва нон-стоп. What? Окей. Крадеца лефтна обаче. Играта ми крашна, изи. Оу, чудесно, еми, това е като бързаш толкова много. Добре, я да видим какво има най-отгоре. Траш, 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 до траш, всички са букулци. Стой, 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 стой. А, тук има като твоето, има друга... тук имаме още една блиста. Чакай. Ох. Ох. Добре, знаете ли какво? Тъй като... аз на тази кола вече съм правил тунинг. А тук има три бушчета. Искате ли да вземем три бушчета? И да видим кой ще го направи най-яко. Нали знаеш, че съм царя на бусовете? Ти ли бе? Айде да го докажеш. Можеш ли да скочим отгоре, не знам защо караме надолу. Ааа, да! Имаш скокче, брата, ние се въртим като пумпа и така. Ей, исках да те ударя, но не успях. Добре, монстър е, монстър е, стой, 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 стой! Ела тука, стой до моето бушче, аз ще отида да взема... Ти да ме подгониш от набих спирачки, брат! Браво. Ей, кой ще ме стрелят, че откарах в насрещото, тия луди ли са, бе? Да. Брат, подгониха ме отново без да правя нищо, защо бе? Махни се от това летище, бе! Махни се! Брат, гледай ги! Не съм правил нищо! Нищо! Гледай го, бе! И ме бодай две звезди сега! Брат, че... Ох, заболяваме корема. А, защо ме подгони мен, бе? Какво съм направил аз? Брат, аз си седя тука и се смея. Казвам, те са корумпирани. Васе. Да. Пиши да те натреса отзад. Не. Крадецо, прави се, ние си го тунинговаме и хората ще гласуват за нашите два буса. Че, защо? Ми, ти да, не си бе готов. Чакай, последния път на кой му се прецака колата? На монстра май. Той път аз до няма да имам кола. Аз съм първи. Как бусът е по-мощен, като даже няма гума? А, моя бус просто е машина, брат. С пукана гума сам и го пускам. Така ли ще ме вкараш? Влезе ли бе? Не. А, добре, най-накрая. Така, what? Мога да му добавя таван? Окей, нека го направим. Спирачки и такива глупости няма да ги пипам. Двигателят също. Ще се погрижа само външно да изглежда добре. Да му слагам ли карбонче, да не му ли слагам... Я по-добре не, накрая ще преценим. Бате, ще направя Токио Дрифт бус. Добре, шефе. А, застраховка, застраховка задължително. Аз съм си я направил. Застраховка живот. Задължително първо това правя вече. За да не си даваш парите на празно. Така, сега, аз имам една идея за едно бушче, което обаче не знам дали ще успея да направя. Може би ето този цвят най-добре си пасва с това, което искам. Мале, само че вторият цвят, я да видим сега как ще стане. Ето така, мале, хора, искам да ми напишете в коментарите дали се сетихте за кой автобус става дума. Емблемата на крюто ми стои ужасно на капака му. Затова нея няма да я добавям. Ето така обаче е брутален. Турбо няма да му добавяме. Охо, гуми задължително. Ще му добавим ние такива яки джантички. След което добавяме и дизайн. Прозорците. Естествено, че ще бъдат тъмни. За да не се гледа какво се прави отзад. О, забънени работи. Точно така. Няма опция за лепенки. Ако отидем до Бенито, можем ли да му направим? Не. Не.
Ех, жалко. Хора, виждате моето автобусче, а отстрани ще видите автобусчето, за което си мислех. И искам да ми кажете дали се получи. Чакай, аз забравих неони да добавя. Стой малко, стой. Аз неоните ги оставих за накрая, защото не знаех какъв ще ми бъде основният свят и дали ще го има. И накрая взех, че го забравих. Така, ето го, точно това, което ми трябваше. И уляля! Стой. А, вратите ли искаш да щупиш? Гледай сега как стават нещата. Сега ще ги отвориш, ще ги щупи. Той малко. Мале, колко си ненормален. Лоп, лоп. Готово. Брат, не мога да повярвам. Прелест. Ето сега добре, вече е завършен. Като вана на монстъра няма да има никой. Мале, крадеца, какво е направил? Брат. Това е автобус за отвличане, ако питаш мен. И според мен, в смисъл, нашите са клонски, а твоят е някакъв... Моя е гангстерски. Гледаш ли? Нещо му светна на това. Стой, стой, стой. Така... Брат, чакай, аз се сетих за нещо. Това е обаче рисковано моето. Брат, виж, направих го коленен автобус! Има рукца! Човек, моя е коледен! Моя е коледен бус! Това ми като сирена. А, да, ами, да пробваме нещо. Като сирена и по-скоро като еленче. Като рукца. Наистина. Е, крадец, какви са тия неща, бей? Стой, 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 спрете сега. Моя пък, какъв ще е? Какво ще пуска моя автобус? Да не казвам. А! Смрад. Бане, чакай. Искаш да влезне това? Давай, давай, мятай по него. Брат, ще го запалите. Монстъре, разкарай го оттам! Монстъре, бързо! Защо е? Еба няма да се запали от молотова, не се такова. Къде си изими от автобуса? Ще му такова бензина, бе. Малумник. Няма. Пироман, бич. Въздейче, изчезвай. Чакай малко. Официално... Аз съм Ghost Rider, човек. Сега се врежи в фугата и... Е, сега мога да дрифтя вече. Е, сега съм Tokyo Drift автобус, наистина. Брат, не, твой автобус стана ненормален. А, чингета! Оф, чакай малко да си чупа стъклата поне. Брат! Правим тунинг предизвикателство, а не почупи буса или автомобила предизвикателство. Официално моят автобус печели, тъй като вие сте дисквалифицирани. Хора, започвам да ви показвам моето автобусче. Както виждате, то е коледно еленче. Двигателят не е тунингован, защото няма смисъл да си давам парите. Отвътре изглежда наистина добре. Също така, както ви казах, надявам се да сте се сетили и сами, преди да ви покажа картинката, за кой автобус става дума. Вие двамата сетихте ли се кой автобус пресъздадох? Виж, че съм добър на... на Скуби-Дуто ли, бе? Да, браво, монстъра позна. Крадеца не е герал достатъчно. Какъв Скуби-Дуто няма лепенки? Еми няма, по принцип няма лепенки, нямах опция за добавяне на лепенки, не че ще да стане едно към едно. След което имаме... Как да го кръстим? Твоя, бе, брат. Това е... Ужас, въглен. Просто ван, просто ван. Черен ван, въглен ван, брат. Въглен ван ще се казва. Ужас. Така. Монстъре, как ще се казва твоя? Чакай, за да си представи като хората, ето така трябва. Какво? Запалка бусче ли? Какво ще е? Заради искрите. Токио бус. Добре, Токио бус. А моето ще си бъде Скуби-Ду бусче. Ами хора, сега всичко зависи от вас. Горе в десния ъгъл или долу в описанието може да намерите линче, където да гласувате кое е най-якото бусче. Естествено, когато следващият път правим тунинг предизвикателство, ще обявим и победителите. Хора, вижте, елате да видите как бутам вана. Елате, елате, моля ви. Гледаш ли се? Гледам. What? Мале, това е супер бъгнато, бе, брат. Изглежда толкова грешно. Няма да кажа на какво прилича, че правиш вътре. То се подразбира.
Това е новият влак. Очаквайте скоро. Хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!